Благодаря. Изпълняхме целта, за която бяхме дошли на стадиона в Коматево. Търпеливо изчакахме нашия момент. Случиха се нещата. Лично за мен дерби, ако мога така да се изкажа, се получи през втората част. За наше нещастие, както и изоставахме на нашия терен с половин гол, същото получихме и тук от гол от страна на Ботев. Нещата станаха тежки, но радващото е, че нашите футболисти намериха сили. И явно вече разбрали, че няма на къде по-лошо да станат нещата. Така дигнаха оборотите и се умяхме да изравним. Така доста бързичко. И това до голяма степен така ни даде още по-голямо спокойствие. И за наше щастие, разбира се, отбелязахме и втори гол, с което всичко приключи. Нямаше много минути вече до края и мисля, че с втория гол вече срещата беше решена. Поздравления за нашите момчета, намериха сили, въпреки че почнахме много плахо. Не можаха да намерят себе си за разлика от първия матч на нашия стадион, но през втората част вече всичко се дойде на място и сами вече видяхте какво се случи. Благодаря и ти сега на първия път. Мартин Камбуров заяви преди малко, че последните месеци футболисти получили по 700 лева. Как се мотивират играчи да играят, когато не получават пари? Имате ли яснота какво е бъдещето на Локомотив по-близко, защото очевидно финансовото положение е тежко? Значи само в първата част мога да отговоря на този въпрос, защото за финансите не отговарям аз. Футболистите се мотивират с един път го бях споменал. Човешки взаимоотношения и когато са машкари, футболистите всичко се случва. Къде няма проблеми финансово? Подогорец. Те са друга бира в Подогорец. Други въпроси? Така, Мартин Камбуров заяви, че според него съдията се опитва да докара мача до равенство и след това продължение. Според вас справи ли се днес с Съдийската бригада и имате ли някакви претенции на осъждане? Така, перфектно съдейство на Георги Кабаков и неговите помощници. За това Мартин как искал да докара съдята до равенство, като това равенство нас е много благодетелство, доколкото знам беше 0-0 резултата, защото и аз го чух отвътре. Така че това нас ни не устройваше. Според мен, може би така виждам нещата, Мартин отвътре са. Нормално е, вътре гориш, дерби, но пак казвам, перфектно съдейство на тримата, дори на четвърти, на Влади Вълков. Дари, хайде. Господин Пашев, обещахте, изпълнихте обещанието си да играете офанзивно, дори при 1-1 търсите повече гола. Не беше ли това риск да допуснете втори и да отпаднете? Аз не мисля, че сме търсили втори гол, просто така тръгна матча, след изравняването 1-1, даже по едно време взехме да се шегуваме на пеката, никой ще би дуспити, постигне до дуспит. Не мисля, че сме поели риск, просто така се случиха ситуациите и отбелязахме втори гол. А за това, въпроса, който както започнахте, да, винаги съм го казвал, нито имаме цели, нито кой знае какви изисквания към нашите футболисти. Нашето желание е да играем все по-добре и по-добре и да радваме тези хора, защото тази игра е за тях. Какво е състоянието на Йордан Господинов? Видяхме, че се хвана за бездна. Да, в първи момент видяхме, че удар е някъде в хълбока, но в последствие се оказа, че да е долу в Глезена. Чакаме вести, доколкото знам, го откараха след. Не знам нищо, не мога да отговоря на въпроса. Дари, Тази победа ще помогне ли да намерите нов благодетел? Вчера споменахте, че 2 седмици преди края на шампионата все още нямате никакво виждане къде ще водите зимната подготовка. Надявам се. Друго има ли, колеги? Ако не, благодаря за внимание.